Вече броят на пациентите в лечебни заведения е повече от предходната вълна, но въпреки това системата издържа благодарение на подготовката, която успяхме да направим и оборудването с допълнително количество дихателни апарати, кислородни концентратори, изграждане на кислородни инсталации във всички лечебни заведения, така че нямаме притеснения по отношение на повишеното търсене от болнични грижи на пациентите. Също така наблюдаваме на национално ниво и изключително много млади хора, които боледуват от заболяването и то сравнително тежко. Това, което е извод, който се налага от практиката и от колегите, че те много късно търсят болнична помощ.